Заповядвам на тази душа да бъде освободена. Заповядвам. Не чрез мощ, не чрез сила, но чрез Святия Дух. В името на Исус. Освобождение извиквам върху това тяло. В името ти, Свято Господи. Защото ти си ни дал дух. Не на страх, а на сила и сега. Алелуя! Моля ти, Господи, това тяло да бъде освободено. В името ти свято, Господи, в името ти свято. Алелуя! Молете се на езици, издигнете, издигнете гласа си. Молете се на езици. Yeah.